Здравейте на всички! Имам един много интересен въпрос. Кажете ми, според вас, кое е правилно? Децата да се отглеждат сами, децата да се отглеждат само от родителите си и от роднини, и децата да се отглеждат от учители, или всичко това да е едно цяло общо възпитание, с което да даваме пример на децата. Самите те да избират своя път, така че на тях да им е приятно, защото всяка душа, всеки човек е индивидуален и има своите нужди, своите разбирания, своя път в живота, своето щастие. Родителите до една определена възраст да дават съвети на децата си, да им дават примери в живота, да им показват какво е семейство, семейна среда и да ги учат на семейни добродетели. Учителите, разбира се, те да им дават път в живота, да им дават път напред и да им показват какво е правилно в учението и защо трябва да ходим на училище, така че да взимаме най-полезното знание и да имаме наистина успехи и да се развиваме напред и нагоре. Защото чрез това нещо едно дете започва да се изгражда като характер и така това е бъдещето на нашата държава. Защото нашите деца, поколенията, са хората, които в бъдеще ще ни ръководят, ще ни управляват, ще се грижат за нас, ще работят вместо нас, когато остареем и в същия момент ще бъдат пример за следващите поколения. Всичкото това ви го задавам като въпрос, защото виждам, че днешните млади са доста изгубени. Голяма част от тях наистина им се възхищавам. Те имат мечти, те имат въображения, те имат желания, те имат цели. И виждам, че се борят за тези неща. Борят се да бъдат истински хора. Помагат колкото могат. А най-хубавото е, че освен, че се стремят към материалното, забелязвам, че има напредък и те се стремят и към духовното. По този начин те изграждат културни, възпитателни, семейни и всякакъв тип ценности, които са важни един човек, една личност да бъде наистина достойна и наистина да дава на света необходимото добро, да прави добро, да бъде наистина в полза на цялото общество. Но има нещо, което ми прави също много голямо впечатление. Не искам да се обижда никой, но нашата система на обучение в училищата, нашите разбирания от нашите родители, дори може би и на самите нас, са доста остарели. И по този начин ние не знам доколко можем наистина да помогнем в развитието на нашите поколения напред, на нашите деца. Някои от тях се изграждат сами, но повечето имат нужда да бъдат истински подтиквани с съвети, с знаци и различни видове стимули, с които да могат да изградят своя потенциал по най-правилният начин. Което означава, че може би ние грешим, като ги възпитаваме, уж да ходят да работят за пари, но виждаш ли ти, парите не са толкова важни. Ами добре, ама защо ходим на работа, ако парите не са толкова важни? Да, без пари не се съществува. Да, парите са средството, чрез което човек живее добре и без което средство пък живее зле. Но трябва ли да ги възпитаваме, че трябва да ходим да учим, за да може после да работим, за да се издържаме с пари и колкото повече работим, ние ще имаме повече пари? Не съм съгласна. Колко хора работят от 8 до 5 и все още не са забогатяли и продължават да имат едни и същи финанси всеки месец? Може би тук проблемът е, че нямаме истинска ценностна система. Както наскоро чух, самият енергиен поток на парите е истинска енергия. И ние, ако не се свържем духовно с нас самите
и не се извисим малко повече, няма да получим необходимото знание, познание, с което да имаме достатъчно финанси. Изобщо тук не говоря за различни видове, извинявам се за израз, далаверки, с които да постигнем даден резултат. Според мене, за да бъдат щастливи децата ни и да могат да изградят своето бъдеще, така че да имат достатъчно финанси, така че да могат, освен да мислят за паричните си средства, да могат да се образоват и духовно, така да могат да се образоват по начина, по който искат, с методите, по които те искат, там където те пожелаят. Може би трябва наистина да се замислим, не трябва ли малко да дигнем летвата от гледна точка на това, да, работи, ти трябва да се изучиш, за да можеш да работиш, за да докарваш необходимите си финанси, но работи така, че на края на деня да си удовлетворен от себе си, да не чувстваш умора и омраза към мястото, към което си се запътил да работиш и начина, по който работиш, а да се чувстваш удовлетворен. Да бъде наистина твоето място, да бъде наистина това нещо, от което ти имаш нужда. И на края на деня, като се прибереш, да си благодарен за поредния преживян ден на тази въпросна работа. И по този начин ти да изградиш наистина една ценностна система, да имаш едни прекрасни колеги, с които да се забавлявате, с които да си помагате, а не да си завиждате, не да се държите зле един с друг, а да бъдете единни. И по този начин хем ще бъде доволен шефа, хем ще бъде доволни служителите, хем ще има финанси, хем ще бъдем духовно малко по-високо от предния ден. И по този начин всичко ще се завърти в едно по-добро нещо, едно по-добро начало. А не отивайки на работа да мразим този ден, да отиваме да прекарваме огромната част от деня си в чакане на края на този работен ден, който ще свърши и ние най-после ще си тръгнем и ще отидем по дяволите в къщи, където работата ни продължава, в случая както аз съм жена, готви пери чисти и това да не ти достави удоволствие, но ти си длъжен да го правиш и по този начин ти изнемогваш върху себе си и правиш неща, които не са ти приятни. По този начин ти не обичаш нито себе си, нито живота си. А правилно ли е това? Трябва ли да бъде по този начин? Като не казвам тук, че трябва всеки да върши най-любимата си работа, за която е мечтал, разбирате ли, от детството си и в един момент му се е случило това чудо. Може да е най-лошата работа, но представете си, както е една продавачка в супермаркета. Тази касиерка, извинявам се за израза, не продавачка, касиерката, която е на щанда, на касата, в един момент се усмихва, тя е доволна и се радва на това, което прави, въпреки тежките усилия, въпреки психическото натоварване и въпреки стреса, който тя преживява и всички хора, които минават покрай нея, тя все пак ги посреща и изпраща с усмивка, с добър поздрав, за добро утро, добър ден, добър вечер, за довиждане или лек ден. И по този начин, колкото и да е гадна тази работа, колкото и тя да не я харесва тази работа, все пак тя е вложила всичко в себе си. В един момент, независимо каква е, хората ще й се радват, хората ще й се възхищават и наистина тя ще е доволна, удовлетворена от себе си, защото е направила едно добро на хората, на нея и на абсолютно всички, защото се е държала добре. И да, в случая, никой не е виновен за вашето настроение. Никой не е виновен, че на вас ви е крив света. Защото виждам постоянно едни намръщени лица, а това направо ме плаши. Не може да бъдем винаги нещастни, винаги намусени, всички да са лоши, всички около нас да ни мразят или всеки да се опитва да ни направи лошо или по някакъв начин да се държиме зле с другите, защото просто така трябва. Ти, нали, разбираш, че за какво трябва пък да си хъба доброто настроение за еди кой си.
Ами направи го, бъди добър с другите. По този начин гарантирано ще постигнеш добри резултати. Една усмивка не струва нищо, но поне ако на тебе не ти е хубаво, поне ще правиш настроението на другия. А пък, ако другия ти се отсмихне от среща, мисля, че колкото и да ти е било зле през деня, все пак ще си една идея, едно зрънце по-добре, за което може само да се радваш, че си направил нещо по-различно от останалите хора в твоя град, на твоята улица, в твоя блок, където и да било. И така, не искам да продължавам повече, защото ще се повторя. Като цяло да обобща темата. Моля ви се, кажете ми според вас, как трябва да възпитаваме нашите деца и дали е правилно да ги учим да работят една омразна за тях работа или трябва да ги научим наистина да пазят своите ценности, да се стремят да дават най-доброто от себе си и дори да не е мечтаната работа от детството, ние все пак да я вършим с любов и да помагаме на околните около нас, така че поне малко да ни се подобри деня. Благодаря ви, че ми изслушахте. Много ви обичам. Очаквам вашите коментари и благодаря за всичките ви гледания. Ако се абонирате за моя канал, ще бъда още по-щастлива и ще съм ви благодарна от сърце. Бъдете живи и здрави!